Така, тя се влюбва в цигулката, когато е едва на 3. Бързо става виртуоз за възрастта си, но всичко приключва, когато е на 15, защото открива истинската си страст и това е театъра. Семейството и не я подкрепя в това начинание в самото начало, защото те смятат, че заради някаква своя тинейджерска прищявка убива, може би, следващата Ванеса Мей. Тя обаче не се отказва, надпис и става като втори роден дом и започват роля след роля. В последната такава ще я видим само след няколко дни на голям екран във филма Чичо Коледа. Аз самия не знам кой съм. Как така не знаеш кой си? Ти си хитът на сезона. Дядо Коледа, събуди се! Аз съм Гошко. Спри да ми викаш дядо Коледа. Ти не си дядо, ти си Чичо Коледа. Трябва да намери мама и татко. Вчера семейство Реймънд усиновиха Гошко. Дядо Коледа, шината май няма да иде. А това дете трябва да учи. И като сме учили цял живот, така сме. Комарджия, пияница, смахнат старец, който живее в бомбоубежище. На мен тук много ми харесва. Happy birthday to you! Екшенът разиграл се днес в столичен мол, при който арестуваха дядо Коледа за измама и обличане на дете, търпи пълен обрат. Господин полицай, аз съм канадски гражданин! Миналия път с непомня, по-добре се получи. Сигурно и ти много обичаш Коледата. Танци, манци с приятелите, а? Милена, здравейте. Защо сте сам? Къде е Гошко? Това е Чичо Коледа, Гошко. Изглежда не иска и няма да дойде. Финална сцена и трите пола ще плачат едновременно. Скъпи сънародници, честита нова година! С огромно удоволствие казваме добре дошла на актрисата Милена Аврамова, Милена Спиридонова или просто Милена, която обича да ходи пеша и да носи рокли с маратонки. Милечи, случая здрав... с боти. Добре дошла. Милечи, много яко изглежда филма Дядо Чичо Коледа. Да, много яко изглежда. Благодаря ви. Много се радвам, че съм тук. Изключително ми е приятно наистина. И да се запознаем с къде си. Сашко го познавам от Сашко. От Едека. Е, да. Да. Ресът, филм по реална история. Реално или поне да. Всичко е тръгнало от една истинска история. Точно така. Не е от една от различни събития, но по действителни случаи. Да, така са направили сценаристите, което го прави много по-истински, отколкото другите филми, които гледаме, защото това не е измислено така, не е измукано от пръстите, това са реални неща, които са се случили. А кои са реалните неща? Е, сега реалните неща ще питате сценаристите, аз не мога да okay. разказвам, само така че трябва да ги поканите тук, за съжаление единия вече не е между нас, светло му памет на единия сценарист, но... И но добре, и всъщност този филм виждаме, добро. Че една така човешка история, разбира се, през коледния дух, Чичо Коледа, което е нетипичното. Да. Чичо Коледа изглежда малко убит от живота човек. Еми той... той просто... Не се вози в луксозна шина. Не, хич не се вози, обаче важното е, че децата трябва да вярват в нещо. Може би са загубили вярата в дядо Коледа и вече им се налага да вярват в нещо друго. И кога разбра, че дядо Коледа, нали, да не казваме, че ни гледат деца? Как бе? Той си съществува. Нали? Да, и просто когато е болен, го замества Чичо Коледа. Това е цялата работа. Еми това няма друго. Сега в случая в филма ти играеш героинята ти се казва като теб, Милена. Нали така? И е сервитьорка. Сервитьорка, да. Да, и виждаме, че в един момент тази Милена има вземане даване с Чичо Коледа, който е Филип Аврамов. Да. И как па е станало така? А, кажи ми. Кажи ми. Е, не знам бе, съдба. Защо ти го избраха точно Филип Аврамов? Седба Филип, все Филип. Толкова години. Вече трети филм с Ивайло Пенчев и с да. Филип Аврамов и с другите от екипа, които са повечето актьори, се познава, се повтарят, както и с целият екип. И това е много яко, между другото, защото ние вече почнахме така, има една много хубава спойка между нас. Ага.
и се разбираме от една дума. Малко не можехме да се познаваме сега в последния филм, защото освен актьорите всички бяха с маски. Ти се чуеш кой е това, какво става, да, малко беше напрегнат. А бившият ти мъж Филип Аврамов добре ли се държи с тебе на сценичната сцена? Да, изключително професионално, ние се едно... Да, напълно. Той сме даже, даже беше и мил, понякога ми носеше вода. Такива неща беше. Много, много мил беше. Той преди няколко месеца ни гостува, когато репетирахте една постановка пак заедно. Да, бе, какво става, бе? И ние тогава се опитахме да изясним всъщност сега, вие в крайна сметка, към днешна дата, на какъв точно етап от взаимоотношенията си сте? Дай да го приключим този въпрос. Толкова много работите заедно, че чак започваме да става подозрително, разбираш? Да, чакаме следващия проект, който ще направим заедно. Уви, ние не го правиме така, не се оговаряме, но то някак си... Живота ви събира. Ни, да, ни събира. Така че нашия етап е, че имаме едно прекрасно дете. В едни прекрасни отношения сме. Което е най-важно. Да. И се разбирате и... разкошно. Разкошно се разбираме и чакаме да работим отново заедно. И на този фон ти сега Аврамова ли си или Спиридонова? Аврамова не знам, бе, беше много... по мъж, Спиридонова си по баща. Да, това кой ли? Както иска да си го избере. Все ме питат и как да ме пишат по плакатите, там в надписите. Е, няма ли да избереш едно? Ми не ми пука. В смисъл, аз ако хората ще ме познават, ще ме познават за това, защото съм Милена, а не защото съм Аврамова, Викторова и... или Спиридонова, да. Или каквато е и там. Да. Да. Така че все ми едно. Наистина не съм избрала. Да си кажа честно, е готино да съм и Аврамова, и това ме посъветва, когато се развеждахме с Филип, ме посъветва нашия адвокат, също така кръстник на Рая. Той ни ожени, той ни разведе. Един много светъл човек за мен, Марин. Да, виж колко работа е свършил. Много работа е свършил. Започнало и продължава да върши. Такво ми посъветва? Да, той ме посъветва, че Рая трябва да се припознава, в смисъл да знае, че макар и да сме се развели, ние сме едно семейство. Ми, да. И че е по-готино да звучи и Милена Аврамова, Филип Аврамов и Рая Аврамова. Да. А не ти да си спири дома. Да, защото се едно и без друго, нали, дъщерята се привързва повече към баща си, нищо, че майката прави всичко. Така ли се получава в един момент? Е, така, не знаеш ли? Аз чакам този. Той твърди, че не е така. Не, защото моите на 6 много ме обича, но още към майка си клони така, нали? Надявам се скоро до една-две години да приключи с майка си, да почне да занимава с мен. Надявай се, после пак ще кажеш, обещу не се привързваш малко повече, така към майката. Райчето колко годишна стана? На 9. На 9, ето. Тя сега обича баща си повече ли? Не, обичаме си се, всичките си се обичаме. Добре. Бидейки на 9, това прави втори или трети клас? Трети. Което означава, че ти си имала една интересна година и половина. И първи клас бях онлайн, втори клас бях онлайн, сега малко и трети клас. Милото не беше дете, за малко. То дигитално. Но милото дете бе, аз се побърках, то си какво? То си чопли да ищва там. Играя си с някакви лищчета, става, отива, пишка ми се, не знам какво, гладна съм. Викам, бе, ти си в часа. Къв час бе, аз съм си вкъщи. Да, аз от тази точка милото, защото то реално проходи в училище през компютър. И то никога няма да има. А майка му? Ема майка му минала. Де си ме разбирам, мисля. Много добре те разбирам, въпреки че моите деца са по-големи. Но... Да, и после, нали, свършва училището и... Мамо, тук какво? Тук не го написаха, какво имаш? Ми не знам. И айде, звъни. На еди коя си майка пита и тук какво беше. Тук. И така, по цял ден учене. Да. А иначе води ли я, примерно, като снимахте Чичо Коледа с тебе? Или... Това беше най-малкият момент, в който... Най-неподходящия ден. Най-малко я водих тогава, защото и беше и пандемия и намирах някакви други начини. Mm-hmm. Не исках да я вкарам в тази среда. Освен това, ние снимахме и в бомбоубежище, където беше и доста студенишко. Ага. И аз не исках да рискувам да се разболея и такива неща. Иначе на предните два филма, които са Летовници, като за последно, тя беше почти през цялото време с нас, защото пак снимахме с Филип. И така, и не се засичахме много в сцените. Той като снима, аз я гледам, аз като снима... Ама това наистина е много готино, защото не се случва често двама актьори, нали, да си имат дете, да са разделени в този смисъл. Не, често се случва това специално. Не, да, и да снимат... Да, снима, да, актьори да се разделят и да имат дете много често. Да, а втората част на изречението порядко се случва, а именно да бъдете заедно на работа толкова често и детето да може да бъде с майка си и баща си на едно място и то в една професия. Това е много готино. Не, готино беше наистина, защото тя през цялото време наистина... Не, а пък и те всички там ме обгрижваха. То не бяха гримове, прически, костюми. Тя иска ли да става актриса? Не, иска да става певица, ама ме пита ония ден добре, защото сестра ми пък преподава.
Елена. И вика, аз ще отида, какво значи събота и неделя отивам при Леля. Ще се науча да пея и съм певица, нали? Не, от понеделник. От понеделник съм певица. Колко повече усилия, ако можеш да положиш така. Няколко съботи и недели снимам. Ето, виждаме ваша снимка, много сте сладки на ваши снимки. А добре, Милена, всъщност, като говорим ето за певица, нали? Ти си била цигуларка и си още, ти може да свичиш на цигулка. Това е бивш, да, няма бивш цигуларка, бивш, но има как непрактикуваща, да кажем. Но как за, наистина, как сменяш? Всички твърдят, че си била някаква изключителна цигуларка като малък. Това вярно ли е първо? Първи, втори, трети, четвърти, пети, шести клас бях номер едно. Много добра. Оттам нататък нещо почнах да... Не, да се интересувам от други неща. Аз още тогава, може би в 7 или в 8 клас, отидох в студията при Бончо Урумов. Uh-huh. Светла му памет на него, просто изключителен човек. И той, не знам, той събуди в мене любовта към театъра, но по такъв магичен, красив начин, че по-скоро аз не оставих цигулката ми, по-скоро допълних усещанията си за това, което искам да правя. Така че цигулката ми единствено в момента само плюс, защото свиреща актриса на цигулка сме много малко. Така е. Така че да. И до ден днешен свириш ли си на детето, прямо на приятели? Райва, като беше малко ужас. Тя каква на цигулката, ревност жестока. Искаше да я фана и да ми я струши в главата. Направо много ревнуваше от цигулката, но сега да, сега обичано да фащам да свира, да ти кажа не, по-скоро правя мусака. Ние сега имаме връзка с един човек, който е убеден, че ти много правилно си постъпила назад във времето, когато включително срещу желанието на родителите си избрала да тръгнеш в посока театър. Сериозно ли? Сериозно. Да, прекрасната Албена Павлова, с която сте играли спектакъла Обичам те в сатиричния театър до неотдавна. Ето тук може да я видиш. Бени, здрасти. Албена, обичам те. Вие сте играли спектакъла Обичай ме в сатирата и ти викаш Обичам те. Да. И аз те обичам, Миленче, много, веднъж и завинаги, знаеш. Бени, разказвай сега, Милена, като репетирахте заедно и въобще като... Какъв човек е тя, Милена? Първо искам да кажа, да? Че скоро с приятели си говорихме, че много ни се гледа коледен филм, хубав коледен филм. И сега виждам, че Дядо Коледа съществува, защото аз ще получа не просто коледен филм, за който мечтая, но коледен филм с Милена Аврамова, с моята Миленка, с най-вълшебната Снежанка, която мога да си представя. Нашето приятелство с Миленка ни е много скъпо, защото ние опровергаваме материалистичната теория, че количествените натрупвания водят до качествени изменения. Ние имахме много малко количествени натрупвания и много силно качествено изменение в края на нашето приятелство. Миленка е това, което виждате като красота, многократно по-красиво е това, което не виждате, това, което е вътре в нея. Миленка е за мен от хората от друга раса. Те идват от някаква друга планета, не откъдето всички ние обикновено сме кацнали тук на Земята. От планета, където изконна ценност е чистотата, духовната красота, почтеността, финеса. Милена е честна до прозрачност, разбирате ли? Това е един рядък човек. Всичко, каквото мисли, каквото чувства, тя няма филтри, тя не слага филтри, тя живее по този начин. Вероятно изтощително, вероятно цената, която плаща, е много висока. Но да се докоснеш до такъв човек, да бъдеш в компанията на такъв човек, това е пречистващо и изключително вдъхновяващо. То дава шанс на доброто, дава шанс на смисъла и ти казва, продължавай, бе, ще успееш рано или късно и ти ще станеш толкова чист и красив като мен. Милена е невероятна актриса. Милена е актриса на нюансите. Макар че виждате в един жив разговор какво чувство за хумор, каква ексцентричност, каква яркост. Тя на сцената умее да бъде и много обрана, умее да бъде, да работи с детайла. Нашето представление, в което играхме, беше точно такова. Тя там играеше сляпо момиче. Представете си каква провокация, какво предизвикателство за един актьор, колко е сложно да се изразяваш, като изключиш едно от сетивата си. Миленка го правеше фантастично. Тя просто плуваше в някакви свои облаци на духовност и на красота. По автор това момиче ходи в Лувъра, разглежда картини.
И това много и отива на нея, защото Миленка е човек, който има друга сетивност, друго възприемане на живота. Такова, Албена, много ти благодаря. Не почива само на физическите сетива. Не знам дали виждаш, обаче ти почти я разплака. Не, направо си я разплака. Ами, аз също остава... много се вълнувам да говоря за нея, защото Миленка е една скъпоценност, да знаете... Бени, обичаме те, трябва да те прекъснем, защото аз... остава по-малко от минута до края на ефир. Албена, да питаме Миленка. Аз нямам думи просто за това, което обичам каза. Ви. И всичко, което каза, аз съм го видяла в теб по-скоро. И затова така някак си се... Явно си приличате си. Целувки, много, целувки, но... Бени. Ето, виж как хората говорят за тебе. Ама направо това беше... Направо ме гръмнахте. Е, не си ли очаквала? Та, не, въобще. Че хората така те виждат. Добре, за финал... Не, за Албена знам, защото просто то се усещат хората. Да. За добре, финал. За финал с две изречения, ако можеш наистина. Кои са нещата, които те зареждат и те изпълват по начина, по който ето сега успя Албена с думите си? Това са хората, чистите хора наистина. Когато усетиш тази връзка, вярата, надеждата, че съществуват тези хора, когато те се съберат, става една много по-голяма сила. И другото, разбира се, е детето и изкуството. Милена, много ти благодаря. Любов, вяра и надежда, хора, това е. Благодарим ти, Милена, да си ни жива и здрава. Целувам.